Зад петицията стоят всички учители от гимназия Васил Левски. На педагогически съвет те са утвърдили 4 паралелки за план приема в 8 клас. За съкръщаването на паралелката по данъчна и митническа администрация научават от медиите. Припомняме, че решението за това беше взето на заседание на областната комисия по заетост миналата седмица. Защо здравото дете трябва да го разболяваме, а пък болното да тегне в агония? Никой не може да определи съдбата и решението на децата. Къде те трябва да учат? Интересът е огромен към нашата гимназия. Това означава, че на есен ние сме с 3 паралелки, а досега план приема е бил 5. Паралелката съществува вече над 10 години и предоставя възможност на учениците да се реализират в различни аспекти на икономиката. Не само в държавната администрация, но и в частния сектор. Тя е една от най-желаните в нашето училище. Всяка година, още при първо класиране, се попълва на 100%. Идват достатъчно умни, интелигентни деца. Над 95% от учениците в гимназията продължават образованието си във висше училище. Елеонора и Галиана вече са приети да следват логистика. Като кандидатствах, най-много ми хареса митническа данъчна администрация, защото мисля, че най-много мога да се развия с тази специалност. Имаме основите и можем да се реализираме в икономически дейности, които пожелаем. Не всички ученици ще продължат с икономически специалности, но обучението тук е и подготовка за живота. Получаваме знания, които в други училища не ги получават учениците. Ние можем да се справим с администрацията, така да се каже, дори да не работим точно това. В момента тук се обучават около 500 деца. Петата паралелка в гимназията беше съкратена преди 4 години. Родителите са категорични, че няма да позволят да бъде закрита още една. След 4 години закриваме следваща паралелка. Училището остава с 3. Борбата ще я водим до край. Четвърта паралелка ще има. Петицията е адресирана до министъра на образованието, парламентарната комисия, началника на регионалното управление по образование и кмета на Добрич.